треньор, най-главната му задача е да подбере упражнения, които са подходящи за аудиторията пред него. Упражненията наистина са супер лесни, в края на които обаче малко, съвсем малко ще ви измуга. Смятам, че жените, напротив, напълно достойно застават до мъжете. И както има феноменални постижения в мъжките резултати във всеки един спорт, така и жените по нищо не отстъпват. Като че ли спорта остава една сфера, която е някакси по-чиста в отношенията между хората. Спортистите са друга категория хора. Те наистина според мен са много по-научени и аз като един човек, който е минал през целия път на спорта до най-голямото професионално ниво, знам, че тренирайки сега деца, знам, че аз съм един вид част от тяхното семейство. Аз ги взимам, аз ги уча и аз ги насърчавам те да гонят и да постигат целите и мечтите си. Много хора се отказват малко преди да достигнат върха и може би наистина търпението се оказва едно от най-важните качества. Искам да им покажа, че аз всъщност съм нагледния пример за това нещо, че една мечта може да бъде толкова реална, колкото дори не можеш да си представиш. Наистина хората, които излизат от спорта, смея силно да твърдя, че са хора, които впоследствие се справят много добре с живота.